Алексова, включваме изборния ден в Бургас и региона. Най-големият изборен район всъщност в страната е това. Как премина изборния ден, а и след изборната нощ. Добро утро, Цеца. Цеца, изглеждаш свежо и бодро. Може би при вас не е имало безсънна нощ и бързо са приключили нещата. Добро утро. Бургаския РИК е рекордьор, така да го наречем, в страната. В 1 часа и 5 минути бяха обработени протоколите от всичките 761 секции. Изключително се прави, че Бургаска област е най-голямата и като брой секции, но и като територия. Заместник-председателят на РИК Бургас Михаил Хаджиянев е до мен. Добро утро. Господин Янев, щастливи сте от този рекорд. Хората поспаха, вие също. Добро утро. Да, рекордът не е толкова важен. Важното е, че всички секционни комисии бяха в 1:05 в техните домове. За нас това е успех, защото освен законността на изборите, ние следим и всичките тези 7000 души, членове на секционни комисии, да прекарат комфортно своя работен ден, за да дадат най-доброто от себе си и да получим един добър законен резултат от изборите. Какво сочи този резултат за Бургаска област? Като начало сочи много добра координация и организираност между районна избирателна комисия, община Бургас и информационно обслужване. Отлична работа и от органите на Министерството на вътрешните работи. Създадената организация позволи да обработим протоколите да се отчетем в един нормален час. Нека да кажем избирателна активност. Избирателната активност за Бургас е 35,4. Гласували са 125,498 човека. На фона на страната? На фона на страната е равна на средната активност. Мисля, че може би имаме секунда време само да попитам. Вчера имахме един изключителен куриоз, изгубени карти за машина. Намериха ли се тези карти? Има ли теоретична възможност да са били използвани в друга секция за друга машина с едно изръчение? Не се намериха, но няма никаква опасност. Петте смарт карти обработват само единствено една машина. Машината след 40 минути опити да ги намерим, решихме, че е безуспешно и преминахме на хартия на гласуване. Благодаря ви, господин Хаджиянев. Както разбрахте, Бургаска област е рекордьор по най-кратко време за обработване на протоколите от всички секции от вчерашния балотаж. Да, мислихме си, че в София най-рано са приключили в 1:30, не още в 1:05 в Бургас са сложили точка на изборния ден. Благодарим ти, Цеца. Картите им са смарт, ама дали им е била достатъчно смарт самата комисия? Възникнаха и такива въпроси. Сега отиваме в внимание към Пловдив, където се стигна до напрежение при предаването на изборните книжа в една от палатите на Пловдивския панаир. Знаете, че панаира се ползва за изборите. Да, близо една трета от пловдивчани са упражнили правото си на вод. Нетипично спокойно е преминал изборния ден в квартал Столипиново. За около час имаше струпване на хора и напрежение, опити за пререждане, блъсканица пред вратите на палатата. Полицията обаче бързо успява да въдвори ред. Членовете на секционните комисии изчакваха на място, за да предадат протоколите си. Преди полунощ повече от половината комисии бяха предали вече изборните си книжа. В някои от секциите обаче е имало забавене с транспортирането на комисиите. Ето ги кадрите. Ето. Да, бутане, ама не е чак толкова невъзпитано, колкото друг път е било. И по-страшни неща сме виждали. А сега да видим ли в Хасково ли е, Митко, да. Димитър Иванов, нашия кореспондент, ще каже каква е там ситуацията, каква е тази палатка зад него, какво има вътре. Някои спили или брои. Добро утро. Добро утро. Вече няма нищо вътре във военните палатки, които виждате зад мен, а те бяха предвидени за евентуалните огромни опашки от чакащи секционни избирателни комисии. Не се стигна обаче до напрежение. И тук още около един и нещо приключи цялата работа по предаването и приемането на протоколите. И веднага след това районната избирателна комисия потегли за София. Вече са там, което може би е някакъв своеобразен рекорд по бързо справяне с нещата и се очаква много бързо да приключи абсолютно всичко.
Иначе имаше няколко комисии, които часове наред чакаха да дойдат да им приберат машините, включително и тази, която се намира в самата зала зад мен, въпреки че се намира буквално на няколко метра от районната комисия, се наложи да изчака часове наред, за да приберат машината. Малко над 33% избирателната активност и в Хасково, както в по-голямата част от страната. Тук резултатите от окончателното преброяване показват 71,35% за Румен Радев и 27,73% за Анастас Герджиков. Иначе изборният ден вчера също премина спокойно, само една жалба беше подадена. Напрежение имаше единствено по границата с Турция, където, знаете, имаше протест, който затвори входа към България за няколко часа. Така или иначе обаче трафикът по това време не беше особено натоварен. В късните следобедни часове се стигна до струпвания по границата и заради акцията срещу контрабандата, насочена към автобусите, и заради многото хора, които се прибираха от пазар в Одрин. Така или иначе обаче балотажът тук премина изключително спокойно. Спокоен изборен ден, спокойна след изборна нощ в Хасково, даже палатките, предвидени за чакащи, останали празни. Благодарим ти, Митко. Сега към една много малка община с много висока избирателна активност. Всъщност това е най-малката община у нас, Трекляно. Повече от половината от населението е отишло до урните, което е дало активност от близо 60%. И с какво може да се обясни този изборен рекорд? Антон Чавдаров, включваме сега. Добро утро! Добро утро! Добро утро от най-гласувалата община, която още спи непробудно. Буден е само Денчо Спиров, който е председател на една от секциите. Добро утро, господин Спиров. Как си обяснявате тази висока избирателна активност в Трекляно? Тук селата са такива почти обезлюдени, малко население, възрастно, и те си по принцип гласуват и за други избори. Почти на 100% съм. Изборите са събитие за хората тук? Да, това си е щастие и радост. Във вашата секция колко хора бяха записани и колко гласувах? Около 25 имаха право да гласуват, 21 са действителни гласове. В колко свърши изборния ден? Вие сте пътували до Кюстендил, за да предадете документи и флашки? Този път беха много такива. Бързо се мина в Кюстендил, в 12 си бех тук вкъщи. Това означава, че към 11 сме били приключили с книжата. Както се казва, не сте го усетили. Да, такава е ситуацията в Трекляно. Разбрахте, близо 60% от населението тук даде вота си на изборите вчера. Да, истински изборни рекордьори към Славяново. Сега, където снощи определено беше родното празник, място на Румен Радев. Да, там са и там живеят и неговите родители. Снощи чухме и неговата майка. Виждаме я в кадъра в момента. Шампанско, заря имаше, разбира се и хоро. Да. Малко атмосфера от хорото, да го видим и да го чуем. И после ще ви пуснем думите на майката на Румен Радев. Ето атмосфера от площада на Славяново. Да, валяха поздравления към новия стар президент. Майка му каза, че го е чула. Пожелава му е да е здрав и да има много успехи. Победа! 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 Успехи, победа! Да е жив и здрав, нищо друго. И да изпълнява това, което е обещал. Много неща трябва да направи. Знаете каква е страната ни, колко неща трябва да се преворят. Чухте ли се вече с него? Успяхте ли да чухте? Да, разбира се. Да, какво си казахте? Казахме се честито да си жив и здрав, успех. А той какво ви каза? Каза да съм жива и здрава, да държа и аз тук колкото мога. Дали са надминали по-активно Трекляно? Най-вероятно да, в Славяново. Хоро имаше и в НДК. Камерите ни уловиха любопитен момент. Десислава Радева видяхме, членове на инициативния комитет. Светислава Гълбова в кадър видяхме също така. На хорото празнуват. Това е минути след обявяването на резултатите в 8 часа вечерта. Дунавско ли е? Това е като на нова година. Не. Не ми задавай такива въпроси. Да чуем... Никаква идея. Не е Дунавско.
И малко по-късно вече бяха онези кадри, където и Румен Радев и Илияна Йотова слязоха заедно с инициативния комитет зад гърба си за първото изявление, което пуснахме и преди малко отново. Христо Калоферов е дежурен в нашия електорален център с всякакви подробности, графики, проценти, разбивки. Включваме го сега с последна информация. Добро утро. Добро утро. Отиваме към обективния повод за зарята и хората, т.е. данните, последните данни на Централната избирателна комисия. Към този час са обработени почти 100% от протоколите. И така, Румен Радев печели балотажа и остава президент за още един мандат. За него са гласували, виждате, почти 67% от избирателите. Анастас Герджиков от своя страна събира гласовете на останалите около 32% от избирателите. И тъй като винаги вотът от чужбина е обект на дискусии, нека да видим как са гласували нашите сънародници зад граница. И при тях убедително, виждате, води Румен Радев. Преднината му е около 35% пред неговия конкурент Анастас Герджиков. Извън България, уточняваме, са обработени 95% от протоколите. Колеги. Благодарим ти.